Ще започна с темата за Северна Македония в Европейския съюз. Веднага след като минаха изборите там, европейското издание Политико каза, че сега вероятно ще следва напрежение с България и Гърция и първите искри прехвърчаха веднага след клетвата на новоизбрания президент на Северна Македония. Как виждате развитието на този процес, в който трябва да се спазват договори, искаме разширяване на Европейския съюз, но в същото време и зачитане на това, което е важно за нас, господин Попов? Госпожа Гордана Силияновска, новия президент на Република Северна Македония, много ясно показа новата линия на Македония още с клетвата си. Тя показа, че Македония не смята да спазва нито подписаните споразумения с България, както и с Европа. Тя не уважи дори името, което беше от Преспенското споразумение. По-голям жест на нетърпимост и просто нямаше на къде смисъл. Според мен Македония ще завие, това показва това изказване, че Македония ще завие от пътя и към Европа. Господин Попов, какво може да бъде решението според вас? Ще го кажа така, зеленизма трябва да спре и да започнем да се грижиме за хората, ако не искаме скоро да се превърнем в икономическа колония на Китай и на Русия, в технологична колония на Америка и в демографска колония на Африка. Зеленизма трябва да спре, защото това вреди и на селското стопанство, това вреди и на промишлеността, това вреди и на икономиката. Както каза колегата, 90 000 човека ще останат без работа и ще трябва, а това не са хора на 15, на 20 или на 23 години, те първа да се преориентират, да карат школи. Това са миньори, енергетици, хора, които са учили училища, университети, градили са живота си върху тази професия и мисля, че това за нас е много голям проблем да накараме тези хора сега да се преориентират. Най-вероятно ще трябва да дойдат в големите градове. Зеленизма трябва да спре на всяка цена. Господин Попов. Ясно е, че не сме готови за еврозоната. Ясно е, че не зависи от европейските депутати, но ние от политическа партия Български глас мислим, че пък преди 12 години изпълнихме критериите за Шенген и затова мислиме, че двата процеса трябва да се обвържат. Неизбежно е да влезем в еврозоната, така или иначе ние сме членове на Европейския съюз и смятаме да бъдем още членове на Европейския съюз не в следващите 2, 3, 5 или 10 години, а в далечно бъдеще и рано или късно ще изпълним критерия за предвидимост, критерия за инфлация и искаме ще влезем. Нямаме много механизми за влияние върху това обаче да влезем в Шенген. И трябва да използваме тук, да намериме съюзници, които да ни помогнат да закачиме двете, за да може едното да издърпа другото. Щом ни искат в еврозоната, окей. Не сме готови, но не искат. За Шенген сме готови, но не ни искат. Господин Попов, имате най-много време да разгърнем тази тема. Необлагаемия минимум, вие съгласен ли сте? Госпожа Капон казва, сигурна съм, че всички са съгласни. Да, няма политик, който да каже нещо против това. Но голямия проблем днес в Европа, ние сме част от Европа, са прекомерните рестрикции и ограничения. Ние трябва да позволим да намалим рестрикциите и ограниченията, за да мога да позволим дребния бизнес да стане среден, средния да стане едър. Трябва да се борим срещу това, а така ще се повишат и доходите, като на рестрикциите и ограниченията в бизнеса, в икономиката намаляват във всеки един сектор. Господин Попов, как могат да бъдат мотивирани хората този път да участват? 2 парламентарни избора в един ден. Това не се е случвало. Имали сме избори 2 в 1, но не за 2 парламента. Политическата криза от 2021 година насам, смяната на правителствата, честите избори деморализираха хората. Големите политически партии имат интерес от това да отблъснат хората от този процес, за да останат твърдите ядра, защото те имат изградени структури, получават субсидии, могат да си позволят да поддържат големи структури такива и на тях не им трябват гласовете на обикновения български граждани, за да са в следващия парламент.
На тях им трябват гласовете на твърдите ядра и най-вероятно купените гласове, които те могат да си позволят. Това е истината. И за да се случи това, парламент след парламент, виждаме как едни и същи партии влизат, едно и също е говоренето от трибуната, занимават се с всичко друго, само не и с проблемите на хората, карат се за машини, за хартиени бюлетини, съвсем открито по медиите се говори за купен вод, показват се клипове как става това по време на изборния процес и всъщност държавата не взима мерки, облагодетелства с това, което каза колегата, големите партии, като реже средствата за кампания на малките, големите телевизии извън тези участия показват само при регистрацията на партиите за участие в изборите в ЦИК. Имаше заповед да се показват само големите политически парламентарно представени партии. Стояха журналистите там. На тех им се дава време, за да може те пак да влязат и пак да дадат на избирател. В какъв смисъл имаше заповед? Позволявам си, понеже имате малко повече време. Не знам кой е издал тази заповед, но факт, че когато идеше, ние бяхме там с още 3 малки партии да се регистрираме, чакаха да дойде голямата политическа партия тогава, журналистите бяха навънка, никой не ни обърна внимание, че ние се регистрираме някаква партийка там някъде ще участва. Никой не ни обърна внимание. В момента, в който дойде голямата парламентарно представена партия, всички ги наобиколиха. Господин Попов. Българският народ е заед с чисто битови такива проблеми. Той се стреми да оцелее. Той гледа да работи на 2 места, гледа да си издържа семейството и за него европейската институция, Европейския парламент е нещо далечно. На 2 места, ама бизнеса казва, нямаме работници, внасят хора от трети страни. Също решение, което касае Европейския парламент. Бизнеса няма работници в сектор туризъм, в сезонни работници се намират, квалифицирана работна ръка не се намира. Квалифицираната работна... А ние внасяме всъщност имигранти, които също са ниско квалифицирана работна ръка, така че това с вноса на кадри отвънка е малко хипербола. Внасяме имигранти към днешна дата. Според мен важната тема днес, с оглед на това, че на границите на Европа се води война, с оглед на това, че има екзотични идеи страната, която не е част от Европейски съюз и е във война, да бъде приета в Европа сега, докато се води тази война, когато се подкрепят санкции срещу Русия, без да се направи оценка на въздействието на тия санкции върху страни като нашата, чиято икономика е по-тесно свързана с Русия, поради това, че чисто технологично производството ни е свързано във времето назад с Русия. Бяхме вързани през газта с Русия. Големия проблем сега е войната и санкциите, които Европа подкрепя срещу Русия. Те оказват пряко влияние върху икономиката на България. Следващия голем проблем е имиграцията. Времето свърши. Да, добре, довършете изречението. Защото заради имиграцията затягаме границите, а нали Европейски съюз също беше това? Европа на нациите, Европа без граници. Господин Попов, защо да изберат български глас? Уважаеми български граждани, гледайте, мислете и ако искате това безвремие да продължи, ако искате в следващия парламент национален да влязат същите хора, ако искате в Европейски съюз, а там избори ще има след 5 години, да влязат същите хора, които не вършат работа, гласувайте пак както преди. Ние ви призоваваме да гласувате за новите, за различните, да гласувате за политическата партия, която се стреми да стане рупор на българския народ с бюлетина номер 6.